хора! Аз съм Петя, както ме знаете, и съжалявам, че се появявам в този вид, но се отдрах. Това е положението, бейби. Така, Алекс ме помоли да направя влог, който е какво има в моята чанта или какво има в моята стая. По-точно тя ме помоли да направя какво има в моята стая, аз ще казах, че мисля да направя какво има в моята чанта. Но какво има в моята чанта, просто желанието ми следя. Ей, така ме срам да се показва. Така ме просто не следя. Да. Добре, не ме се смейте за това, което е като папка. Но вчера просто е така. Чешах се. И накрая стана на издълбана дупка. И окей, хора, крема имам тук. Така. И добре, тя ме помоли да направя какво е в моята какво има в моята стая, аз, както ви казах, после не исках да направя какво има в моята чанта. Май обърках изреченията малко, но добре, да ви покажа какво има в моята стая. И да започваме! Добре. Отваряме първият шкаф и виждаме просто един обикновен лъкочистител, който после който не мога да ви го прочета, защото съм болна и не знам много английски и не мога да произнасям толкова добре думите. Ще ви го снимам после на края на видеото. Ето този обикновен лъкочистител. Не сръчка. Така, тук също майка ми държи такива печати, защото тя имаше магазин и подобни. Понякога използвам ето такъв крем, който не много го използвам. Той е дори като нов. Да, аз дори не съм го използвала. Сега видях. Така. Ето. И тук си държа лаковете. Така. Общо взето в този шкаф е това. Същото е тези зайчета, не знам дали ги знаете, обикновен зайк. Ето такъв крем на силк с мирис на рози и е за ръце. Аз го ползвам по няколко пъти за лицето. И следващото, което аз много исках, защото ми се беше свършил, си купих ето такъв лак, който е топ, както искате го наречете. Но аз много искам и в момента съм с него, не знам дали забелязахте. То се ми ощият пръстите. И това беше от този шкаф. Не искам да ви показвам, защото аз много и ще отнеме доста време. Те, както виждате, са един кашон. В този шкаф, който в него си държа апарата, както се вижда, не знам дали сте забелязали, не снимам с апарат в момента, а снимам с обикновен телефон. Сега ще ви покажа как изглежда в моят фотоапарат. Така. Той не иска да се извади. Кълъвчето е такъв на Samsung. Така. И после също ще ви покажа някои неща, ако не съм могла да фокусирам. И да,
Сега го включваме и ето така снимам. Той фокусира доста добре. Ето. И после ето тук сега си. Оп. Така. И се изключи. Ами доволна съм си от него. Преди снимах от него, но да. Ето така. Съжалявам, ако чувате говорене, но брат ми играе и си говори с приятели. Така, оп. Това го прибирам вътре. А вие, както вече знаете, няколко мои любими предмети са лампа, защото снимам пред нея някой път, и камерата, когато снимам, много ясно. Не мога да затворя този апарат. Ето така. Също го държа, ето зарядното. Кърпички и това е, и памук за ногти, за чистене на ногтите, както знаете. И добре, да преминаваме към... имаме ето такова цвета, което е орхидея. Не знам дали си пише. Не пише. И добре. Преминаваме. Здравейте. Така. И преминаваме сега към нещо като козметиката. Този клип го снимам за трети път, защото миналият път не можах да го заснема много добре. Втория път го заснех с моя телефон, на който нямаше много памет от снимки и други видеоклипове. Добре, да започваме. Тук седят едни ето тези ролки, които са 2,40 и са на Pretty Time. Съжалявам, ако не мога да го произнеса, после ще ви снимам отделно името и подобни неща. Но мисля, че е Pretty Time, защото аз не знам много английски и съм доста зле с английския. Не доста зле. И да, Pretty Time. Доволни съм тях и са 12 на брой. Така, следващото е за ето тези Makeup Wipes, Remover Wipes. Така. Както се чете от името, те са за почистване на кремът. А също така и ето такава гъбичка. Черна. В миналия клип ви показах една бяла, но както казах, не заснех много добре клипът. Така, същото е ето тази гривна, която също се води и някакъв ластик за коса. Много е хубава, на мен поне много харесва, аз за това съм си купила. Същото е ето тази пудра. Ето, така изглежда. Оп. Е така. Да се опитам да сложа малко. Не знам дали се вижда, но се сложих малко. Ако се сложиш много, ще ти лежи се едно си пил вино като малък и са ти щипали така буските. И те са станали като балон. И също така червени. Ако си сложиш повече, ще станат червени доста, както всеки знае. И тази пудра си я закупих от Avon.
както се пише на нея. Следващото е ето тази декоративна пеперуда, която после ще ви снимам. Мисля да снимам всеки един предмет, който съм ви показала, не знам, с фокус и да, фокус-мокус. А отзад имаше двойно залепващо тексто, но както аз обичам да чупкам всякакви неща и да. Тук няма много мои неща. Ето такава чанта. Ето такива всякакви шноли. Панделки, нали? Плекчина. Орифлейм. Ето то си пише, че на Орифлейм. Вие може да разпознаете. Тук е за сега и да. Сега да ви покажа ето този шкаф. Тук е просто на обикновено цвете. Оп. Да, тук е пълно с цветя. Окей, хора, това беше от мен за сега. Ако ви хареса клипа, дайте почва нагоре. А днес се знаем за каналът на Алекс, който и аз вече ще си имам в него, но това не го прави лично мой. Добре, харесайте. Тая лампа ме не реши. Така. Харесайте, абонирайте се и коментирайте. И до скоро! Тази чанта, извинете, не е моя, но е лачена, както се вижда. И да, хубава е. Тук пише Берлина, после ще ви го снимам. Не е моя. Окей, хора, не ви показах последното, но просто си мислех, че съм ви го била показала, защото беше при мен на шкафа и мислех, че съм ви го показала, но добре, както да е. Ви харесвам клипа, пак казвам, дайте палче нагоре, абонирайте за канала на Алекс и харесайте и коментирайте. И до скоро! Oh yeah! Oh yeah! Страх снимка.